много ми беше трудно да открия хубав бронзант и затова взех този. Те бяха два реално, този цвят и още един, който беше много оранжев. Портакал. Бронзант е на Карите. Изглежда зле, това зелено ме притеснява малко, но слагам го с Morphe R2 четка. Не знам дали има нещо, но бе, нещо случва ли се? Хората, това е... Фу! Толкова силно пресовано. Има си пигмент някакъв. Уоу! Да ви кажа, не е зле положението. Очаквах да е доста по-зле. В началото всичко беше доста така moving, всичко се движеше, но след пудрата се спасихме. Сега слагаме хайлайтър, като този е леко розов, с тази четка от Sensei. Хайлайтърчето е добро. Последвайте ми за втора част, където правим очи, вежди и устни.